позволете ми първо да изкажа съболезнования на семейството в Сент Шишко и на всички пострадали в трагичния инцидент с складовете за фойерверки до един период. Очаквам бързо разследване и изясняване по причините на случая, но винаги при боравене с опасни материали трябва да се спазват мерките за безопасност. И призвам всички, които наистина в България по някакъв начин имат досег с опасни край, да спазват всички необходими правила на ред и мерки за безопасност. А иначе, светът отново е Олимпиада и Париж посреща 33-те летни олимпийски игри. За съжаление, в глобална ситуация на остри конфликти, кризи и противопоставяне, но както вчера заяви председателят на Международния олимпийски комитет господин Томас Бах, в момента олимпийските си игри са единственото събитие, което може да обедини света. Защото олимпийските игри винаги са били символ на мир, разбирателство и добросъседство. И аз дълбоко вярвам, че идеалите и принципите, върху които е изградено олимпийското движение, ще продължат да ни обединяват и да ни вдъхновят за един по-мирен, по-справедлив свят. И снощи беше знаменателно събитие, защото множество правителствени държавни ръководители от целия свят, ръководители на международни организации като ООН, ЮНЕСКО, Световната здравна организация, застанахме зад Парижското споразумение за спорт и устойчиво развитие. Едно споразумение, което поставя фокуса върху нашето бъдеще и младите хора. Тяхното равенство и достъп до спорт, борба с затлъстяването и обездвижването. Също така всичко необходимо, така че младите хора да се развиват и физически, и духовно. И всичко нещо е цели и задачи, които преди години още поставихме в президентската институция с инициирането на инициативата Спортува и със президент. И аз много се радвам, че тези именно цели и задачи се поставят на едно световно ниво. И България ще прави много повече, така че нашите млади хора да спортуват масово и много повече. И нека не забравяме мястото на България в Олимпийското. Ние сме горди с нашата история, защото България е сред 14-те, забележете, само 14 държави, които през 1896 година възраждат Олимпийското движение в Атина. От тогава България винаги е вземала достойно място на всички олимпиади и със своите 230 медали и 55 титли, ние, като изхождаме от размера на нашата държава и като територия, като население, можем да бъдем горди, защото това е много изключително високо постижение. И аз вярвам, че нашите спортисти, днес, които са тук в Париж, ще дадат всичко от себе си, за да покажат високия спортен дух, горбеният български дух и ще се раздадат до край, така че отново да бъдем горди и да видим българския флаг развяван в Париж. Вие само отворихте темата за взривовете с нощи. Според вас, защо се стига до такива инциденти и кой би трябвало да носи отговорност, за съжаление, когато се случат? Както завих, не мога да ви отговоря в момента. Нека да изчакаме резултатите от разследването. Това ще отнеме време, но при всички положения, винаги там, където има опасни материали, трябва да се спазват всички правила и процедури и трябва да има засилен контрол. Ако ви върна още веднъж, у нас очакваме решение на Конституционния съд. Вие с какви мисли да очаквате? Аз не искам да коментирам решението на Конституционния съд, каквито и да се те, но аз сезирах Конституционният съд с ясно аргументирани мотиви. И очаквам решението на Конституционния съд да допринасят за независима съдебна система, за ефективно правосъдие и справедливост. Очаквам те да допринасят за ефективно управление на държавата и най-вече за ясна политическа отговорност на всеки, който управлява. Последно за вътрешно-политическите теми с третия мандат, вече знаете ли какво ще решите да правите с него? Вижте, не случайно Конституцията е дала 7 дни срок. Завръчвам на третия мандат и аз се надявам политическите партии в 50-то народно събрание да използват това време да преосмислят своите собствени позиции, своите виждания за бъдещето на България, да проявят максимална конструктивност и да използват този последен шанс. Ако не успеят, ясно, че отиваме на избори.
това, че сте тук, е своеобразен мандат на доверие към българските спортисти, по-обединени и по-силни са те от българските политици? Българските спортисти са символ на борбения български дух, на успехите на България като една силна нация. И аз вярвам в нашите спортисти, вярвам, че ще се раздадат до край и искам да използвам случай да благодаря на Българското олимпийски комитет, на Министерството на младежта и спорта, които през годините правяха максимално възможното в тази сложна обстановка в България да създадат условия, в които нашите спортисти да могат да се подготвят. Защото виждате, конкуренцията в областта на спорта става все по-ожесточена. Тук се влагат страшно много финансови средства, които ние като държава все още не можем да вложим. Нашите спортисти компенсират дефицитите в редица области със своите невероятни качества и най-вече силна мотивация и всеотдайност. Заговорихте за военни конфликти в началото. Очаквате ли, както е било преди по време на Олимпийски игри, да спрат тия конфликти? Имаше такива призиви, но както виждате, те не спират. Нито в Украина, нито в Ивицата Газа, нито по други места. Но, както заяви вчера и господин Томас Бари, президентът на Международния олимпийски комитет, Олимпийските игри в момента не могат да донесат мир. Но те работят така, че да се изгражда култура за мир. И това е много важно. И аз се надявам, че с всяка една олимпиада светът ще става все по-мирен. И няма да допуска изобщо такива канали.